Развитие на бебето през 23-та гестационна седмица. До 23-та гестационна седмица коста в средното ухо на бебето се е сформирала и му позволява да чува ясно гласове и шумове извън утробата. То тежи около 450 грама и е дълго около 20 см. Заобиколено е от половин литър около плодни води.